Аз съм собственика на комплекс Юруците. Намира се на 7 км от Девин, посока Тригът, Ягодина, Доспат. Единственият музей на пастървата в света е при нас. Друг, поне за сега, не знаем, че има. Предлагаме улов на пастърва също, която отглеждаме по биометод. Храним само с натуралната и храна. Това са животински отпадъци. Качеството е толкова високо. Другади, поне аз не знам да се отглежда такава по този начин риба. Имаме ресторант с 150 места. Възможно е за сватби, всякакви други поводи, веселби. Извън населено место може до късно да се стои, няма проблеми за музика, шум. Рецептите, които предлагаме, са уникални, без аналог в световен мащаб. Също като пълния пастърва с билки, пълния пастърва с манатарки, пастърва на камък, пастърва на керемида. Комплексът е посещаван определено от туристи. Построен е преди 6 години. От миналата година имаме вече и къщички за гости с самостоятелно барбекю. Общо взето това може да се каже за комплекса. Намира се точно до рекичката, лятото е много прохладно и това е. Друго не знам, просто го посетете и опитайте всичко това, което предлагаме. Гостите сами може да си ловят рибата, могат и сами да се я приготвят под моето вещо ръководство или ние можем да я приготвим в ресторанта. Няма проблем за това нещо. Риба навънка не продаваме извън комплекса.